Тази сутрин продължава. Днес Гърмен започва събарянето на незаконните постройки в ромската махала. То беше отложено веднъж, а хората от квартала, които имаха възможност да попълнят декларации за получаване на временно жилище, не се възползваха от нея. Наживо сега с повече информация включваме Ирина Жерева. Добро утро! Добро утро, Тони. Наистина, според заповедта от ДНСК, в времето от днес от 10.30 до петък в 17.30 трябва да бъдат съборани 5 къщи от общо около 120, които са обявени за събаряне в следващите месеци. Жителите на махалата, както можете да виждате, още рано сутринта са се събудили и очакват това нещо да се случи. По наша информация, в 10.30 тук ще дойдат багерите. Дали всички къщи, всичките 5 къщи ще бъдат съборани днес, това на този етап не можем да кажем, защото, както можете да видите, ето за тези големи къщи става въпрос. Това са две къщи на двама братя Иван и Асен Айдарови, които са обявени за събаряне през тази седмица. Това са масивни постройки и според думата на кметицата Минка Капитанова, едва ли могат да бъдат съборени толкова лесно, така че няма да се случи това, което гледахме преди повече от месец, когато хората сами събаряха къщите си. Готови ли сте вие днес за това нещо? Виждам, че не сте изнесли багаж. Не. Как аз ще дам да ми падна къща? Аз къде ще чувам тия деца? Колко души живеете във вашата къща? Дъщерята живее с две деца. И аз гледам 4 деца. 15 души съм вътре. Къде аз ще отивам? Какво ви е обяснено на вас за тази акция, която предстои? Какво? За събарянето. Какво ви е обяснено? Че вие трябва да си изнесете багажа. Вие бяхте ли от тези хора, които попълниха декларация, че не сте съгласни да отидете на друго място? Или не. Ние сме дали дне, а без да подпълним нищо. Тоест не сте попълвали декларация, така ли? Нито да подпълвам, нито нищо. Казах не да се останем тук в къщата и това. Доколкото знам, в къщата, в съседната къща, която можете да я видите, зад тази, това е къщата на Иван Айдаров, когато всички тук познават като пастора. Той служи в тази евангелска църква, която всъщност още не е завършена, а това е неговата майка. Нали ти си майка на Иван? Твоята къща беше най-първо съборена, още най-най-отдавна. Сега къде живееш ти? При дъщеря си, при сина си? Вънка живеем, така постилям вънка. А той има 15-20 души вътре, на всекой с къща живее. Те лавиш колко души има вътре. Доколкото знам, 15 души са там, имат и бебе, доколкото разбрах. И бебе има, да, маленко бебенце има. 15 души живеят вътре. Бебето е на 2 седмици. Има малко бебе. Не мой прейте теми. Какви са неговите документи за тази къща? Платени са всичко. Има документи. Я даже ще го докарам да ти кажа. И ние ги платихме всичко. Нашите къща от първоначало до край ние сме скъца, нетърпимо. Всичко имам за къща. От ти пак е невалидно. Дете гледам в къщата. Искаш да ти покажем документите, че гледам невалидно дете? Искаш да ти покажем документите? Добре, докато ти донесеш документите, да питаме и тук другите хора. Вие подкрепяте вашите хората, които живеят тук. Какво ще се случи днес, ако наистина дойдат багерите и започнат да събарят къщи? Ако днеска съборят къщите, вътре влизам с децата и си ги запалиме. Сами с нас да се запалят. В този момент, вече няколко месеца, вие казвате, че ще сте кротки, че няма да има протести. Доколкото знам, Няма. Няма, ако не ни съборят. Виж, колко месеца имаше протест. Ние да дигаме нещо шум. А виж, тия и съвета са струшили, и нас са били, и всичко, и пак ние сме виновни. Добре, това бебе, аз къде ще излизам? Като тя къща има 15 деца, без майка, без баща, с тези деца, къде ще вървиме ни? Къде ще вървиме с тези малки деца? Тук в последните дни стават наистина интересни неща. Беше счупени прозорците на общината. Да. Там имате ли информация? Кой ги е счупил тези прозорци? За сега не се знае. Не знаеме кои са, но те са гърменци, които дигаха протеста. Гърменци са, да не сме ние. Тя са ги струшили. Циганите кога ще идат да струшат съвета? Никогаш. А българите отидоха да струшат, оти да плашат Минк. Е, това е. Очаквате ли днес кметицата да дойде тук? Доколкото знам, до сега не е идвала. Не знам, не съм слушала дали ще дойде, но ако реши да дойде, да заповяда.
Вие как мислите този проблем да бъде решен? Как да бъде този проблем да е решен? Да не съборят къщите. Да не ги съборят. Да стоиме вътре, не имаме деца. Да живеем и ние като хората. Как да живеят в Гърмен като хората и ние така? Да, ама другите хора си плащат данъци за тези къщи. Вие съгласни ли сте? И ние си искаме да платиме. Ето, платено ни е всичко. Ще си платим данъка, ще си платим какво е нужно в Съвета. Ние не отричаме, че няма да плащаме. Ще си плащаме. А на вас ви предложиха да живеете на друго място законно. Вие се отказахте. Защо? Аз съм тук родена в Гърмен. Моята майка, мой баща тук са погребани и аз искам при тях да съм. Къде ще ме карат на друго место аз? И аз не съм научена на друго место. И аз съм тук 51 година. Татко ми почина на 85 години тук. Е, там е неговата стара къща. Да попитам и баба Гроздена, ти сега живееш на улицата. Защо не отидеш да живееш някъде, където ти предложиха? Неща, тук съм научен. Тук съм роден. Е, как ще живеем? Това са 71 и 3 години. Тук живяхме, сега ще идем на друго место. И последно искам да дам думата на Иван Айдаров, когото всички знаят като пастора. Кажи, твоята е най-голямата къща тук. Какво да очакваме днес? Господин Айдаров е доста разстроен още от сутринта и всъщност каза, че той е пазил жителите на махалата да не се саморазправят с българите долу. Дали обаче това ще продължи, не се знае. Ако продължи така ситуацията... Кажи ми, ако продължи така ситуацията... Добре, както видяхте, голяма част от хората се притесняват, не искат да говорят. Притесняваме се направо. Направо сме болни. Нямаме живот, мила, защо така правите? Вие не пускате на спокойствие. Е, как ще ни развалят тия къщи? Къде ще живеят? 15 семейства има в тая къща. Той знаеш ли колко е труд дал? Откаже си, ще взимаме тия пари. Нямаме пари. Няма къде да работиме, да изкараме. Разбрахме, ние ще останем тук да следим, ще се случи ли това събаряне на къщите днес и ще ви информираме, разбира се, и в новините. Ирина, очакваме твоите включване в новините и малко по-късно, разбира се, пък ако бутането започне в рамките на предаването, ако не подробности в обедната емисия новини, някак си неразрешим изглежда проблема, защото ето тези хора пък обясняват, че живеят там наистина от години, но това пък означава, че от години се е търпяло да бъдат построявани незаконни постройки и се е толерирало всичко.